Коалицията ГЕРБ-СДС ще продължи да съществува в този формат. Това да се разбере преди дни председателят на СДС Румен Христов. При какви условия ще продължат да работят заедно и каква опозиция ще бъдат в новия парламент? Разговаряме сега с лидерът на СДС Румен Христов. Добро утро! Добро утро! Имахте ли вече време за анализи след изборите? Да, анализите дълбоките предстоят тепърва, но истината е, че всички не се представихме в очакванията си, каквито имахме. Имам предвид всички политически формации, които участвахме в 46-те парламент. Може би тези, които имат най-добър резултат, е тези, които се появиха за първи път и които спечелиха изборите. Иначе всички имаме отстъпление, най-вече по отношение на преференциите, предвид на много сложното гласуване на тези избори. Първо беха задължителни машините, второ трябваше да правим и няколко избора за президент, за парламент, за политическа формация и последствие за предпочитан кандидат. Но така или иначе, политическата формация, коалицията ГЕРБ-СДС присъства стабилно в парламента. Имаме само загуба на 3-ма или 4-ма, по-скоро на 4-ма депутати в сравнение с предходният парламент като коалиция и продължаваме напред. Казвате, продължаваме напред. Заявихте и, че коалицията ГЕРБ-СДС ще продължи да съществува в този си формат. Обаче при какви условия? Има ли някакви нови условия? Разговорите, които сте провели след изборите? Аз го казах, защото имаше отделни гласове в Съюза на демократичните сили, които подложиха на съмнение продължаването на коалицията с политическа партия ГЕРБ. Първо, решението е взето на Национален съвет, така както е по устав. Там гласовете бяха почти единодушни, с един въздържал се. И когато сключва споразумение, то важи за периода, за който е сключено споразумението, а именно 47-я парламент, както предишните ни споразумения важат за местните избори, когато изтича техният мандат, за евроизборите, когато изтича евромандата на депутатите от парламентарната група на ЕНП, които са парламентарната група на ЕНП. Така че няма какво да коментираме. Ние сме заедно с тях. Ние сме във формат ЕНП. Останахме единствени десни в парламента и трябва да работим повече, да защитаваме каузата на консерватизма и на дясното България. Тоест, казвате, че изобщо не е мислен такъв вариант да се разделя коалицията ГЕРБ-СДС. На ниво ръководство не е категорично. Имаше отделни гласове, но всички застанахме за идеята да продължиме заедно, защото първо трябва да бъдеш коректен и предвидим партньор и второ, пак казвам, това е за един период, който предстои сега. Колко време ще бъде така продължил 47-я парламент, ще видим, но нашето споразумение е за 47-я парламент. Той дали ще бъде 6 месеца, една година или 2 години, ще видим. И от тук нататък коалицията ГЕРБ-СДС каква опозиция ще бъде в новият парламент? Ние заявихме, че ще бъдем конструктивна опозиция. Няма да има самоцелни атаки срещу управляващите, но ще бъдем много сериозен коректив, много сериозна опозиция от гледна точка на експертизата, която имат ГЕРБ. Все пак те управляваха 11 години. Не все пак те управляваха 11 години. Опита и експертизата, която пък ние имаме на базата на дългогодишният опит и в управление, и в опозиция, повече в опозиция в интерес на истината, и не на последно место, атаките ще бъдат дясно-ляво, защото ние виждаме един ляво-либерален модел, който ще управлява България. Към него се присъединиха и бивши наши колеги от Демократична България, т.е. дясното пространство, което е необходимо, което е важно, което е присъщо за една демокрация, лявото и дясното. Не приемам тезата, че това са стари догми и не трябва да говорим за ляво и дясно. Напротив, трябва да говорим, защото това е идеология, това са стъпки, това е управление, това са политики. И в този смисъл ние като дясно-консервативна формация в парламента ще коригираме политиките доколкото можем на ляво-либералите. Може ли да се изчисли какъв е електоралният принос, така да се каже, на СДС на тези избори? Електоралният принос на Съюза на демократичните сили е в рамките на малко по-малко този път, на 50-60 хиляди гласа, които при една по-пълна мобилизация, при един по-голям интерес към изборите, както бяха първите избори за 45-я парламент, могат да стигнат до 80-90 хиляди гласа, но те не стигат за самостоятелно
явяване и влизане в парламента. И в този смисъл ние многократно сме обсъждали тази възможност, която беше отново повдигната сега, дали пътят ни не е на самостоятелно явяване. Ми не е, защото като не събираш достатъчен брой гласове да прескочиш бариерата, гласовете, които получаваш, се разпределят. Такава е системата. Отиват и в първата политическа сила, и във втората, но отиват и в БСП, и в ДПС, т.е. отиват в основни наши опоненти. И аз не крия, че така идеята за събиране на двете формации, най-старата член на ЕНП и най-голямата, беше и от нашите партньори в Брюксел, които смятаха, че трябва да се обединят десните формации, но това се оказа един успешен на този етап модел и вървим напред. Повдигнат беше въпросът и за вашата оставка. Вие обаче казахте, че мандатът на сегашното ръководство на партията ще изтече след 6 месеца. Ще се кандидатирате ли отново за председател? Да, ще се кандидатирам за председател, а иначе ние до година имаме след около 6 месеца редовна отчетно изборна конференция. Но за да се случи това нещо, преди това имаме по устав избор на нови ръководства, съобразно последните резултати от парламентарните избори в общинските структури, в областните структури. На базата на тези резултати се разпределят и квотите в Националния съвет на Съюза на демократичните сили и квотите за конференцията. И в този смисъл, нека да изчакаме тези 5-6 месеца, нищо няма да се случи. Не са драматично по-лоши резултатите от предходните, както се опитват да обяснят колегите, защото ние в 45-я парламент имахме двама депутати от СДС и един от гражданската квота. И в 46-я парламент имахме двама депутати от СДС и един от гражданската квота. И сега имаме двама депутати сега от СДС и един от гражданската квота. Да, преференциите са по-малко, но преференциите са по-малко не само за председателя на СДС, те са по-малко и за кандидатите и за структурите, които са работили за тях, поради спецификата, която преди малко обясних. Да поговорим малко за преговорите за новият кабинет. Как ви се вижда тази идея? Една партия да контролира едно министерство, т.е. да бъде на едно конкретно министерство. Да конкретните министри от дадена партия да избират и своите заместници. Приличаме на парцелиране, на феодални владения, на феодални структури. Сега, разбира се, чувам, че ще има по един представител на ПП във всяко министерство, нещо като партиен секретар, наблюдател и така нататък. Не знам дали един човек е достатъчен да схване механизмите на едно ведомство. Два пъти съм бил министър, имам представа какво означава да наблюдаваш работата на един голям тежък отрасъл, какъвто аз водих земеделието, например. Иначе се оправдава, че преповтаряме 8-5-3 и на квотен принцип разпределяме и заместник министри, но според мен, нали, да им даваме съвети, те си водят тяхното управление, наличието на заместник министри от другите формации би означавало по-миксирана политика, т.е. търсене на баланса, който се гони в рамките на цялото правителство. Да, диригентът е министър-председателя, но той едва ли ще може да успее да огрее навсякъде. И в този смисъл, ако имаше, не знам, да ни дам съвет. Но тук се казва, че така ще е ясно кой ще носи отговорността за това, което е свършено, което е направено в конкретното министерство. А той винаги министър носи отговорността, без значение дали има заместник министри от всички формации или не, защото той е така наречен принципал на министерството, орган по член 3 и така нататък. Да, може, не знам. Все пак това е тяхно право, нека да се решат. Виждате ли дълъг живот, кратък опит имат като парламентарна партия, Продължаваме промяната, да не кажем никакъв. Виждате ли там крайъгълни камъни, където могат евентуално те да бъдат повлияни от другите си коалиционни партньори, заради липсата на един такъв опит? Младостта не е порок, липсата на опит също. Но беше добре да имат хора с опит от гледна точка на парламентарната процедура, на парламентарните правила, защото те дават възможност за възползване от страна на опозицията, на тези, които искат да решат по някакъв начин техни въпроси, но това в крайна сметка са официално приети правила, които трябва да се спазват и които дават възможност за изява и на опозиционните формации. Ако визираме председателя на парламента, разбира се, аз му желая, млад човек е, желая му успех от сърце, както се казва,
ако имаше, той можеше да бъде също млад, но да имаше малко опит в парламента, поне да беше изкарал един мандат, за да види какви са механизмите, но да се надяваме, че ще се справи. Ще видим. В крайна сметка има една хубава приказка, в смисъл една сентенция на Николай Хайтов, Бог да го прости. Едно е да искаш, друго да можеш, трето и четвърто го направиш. Големи обещания. Времето за обещанията приключи, сега е време за изпълнение на тези обещания. Та ще гледаме. В опозиционна връзка... усмивка виждаме на финала на това изречение. В тази връзка подводни камъни, виждате ли, в тези преговори. Вече видяхме част от партиите, които заявиха, че имат забележки по коалиционното споразумение, че те първа трябва да изчистват конкретни спорове, които имат по конкретни политики. И тя е много интересна амалгама, ляво-либерална формация, в която има едни, които твърдяха, че са много десни от тяхна дясно само стена. От друга страна имаме Българската социалистическа партия, която освен, че е лява формация, носи все пак, не все пак, а носи тегобите на Българската комунистическа партия, чието първоприемник е. И не знам този микс от центристи, ляво-либерали, леви, диаметрално противоположни искания. Едните са за ограничаване на преразпределителната роля за държавата, на държавата, други искат да увеличат. Как ще процедира цялата тази коалиция, не знам. Мен нещо ми направи впечатление сега. Опита за събиране в Министерство на електронните услуги на всички служби, които се занимават с събиране на информация по различен път. Нали. Става дума за кадастър, за здравно-осигурителен статус, става дума за агенция по вписване и така нататък. Много се притеснявам да не гледаме Оруел на квадрат. Защото знаеме постулата на Монтескьо, че власт възпира. Сега да събереш цялата информация на едно место, за мен е малко плашещо и трябва да бъдем много внимателни, когато се опитваме да съберем всички тези служби. Те са създадени с отделни закони, отговарят на определени изисквания, контролират се по различен начин. И сега цялата информация, свързана с електронното управление, събрана в едно министерство, малко ме плаши. Не съм IT-специалист, но трябва много, много добре да се прецени. Ние видяхме какво се случи с данните от НАП. А тук събрани данни, цялата картина с натискане на един бутон, всички лъсваме като на рентген. Смятате, че това е много рисково? Рисково е, да. Рисково е и трябва да помислят, защото оказването на електронни услуги не означава събирането на всичката информация, на цялата информация, на едно место. Може да се въведат механизми, когато отидеш в кадастър, пак по електронен път да обработва твоята документация, когато отиваш в болницата, здравната електронна карта, така че нека да бъдат по-внимателни. Може би това наистина пък е първата крачка за нещо позитивно в посока дигитализация, защото всички сме изморени да ходим да, физически. Дигитализация, да, съгласен съм, но свръх с така концентрацията на информацията малко ме плаши. Зеления сертификат в парламента. Трябва ли да има такъв, не трябва ли да има такъв? Защо не се гласува? Аз и парламентарната група, не първо парламентарната група и после аз, разбира се, сме категорично за, защото българските граждани трябва да бъдат третирани по един и същи начин. Може би терминът третирани не е най-точният, но отношението към тях трябва да бъде едно и също. След като на децата искат сертификати за училище и когато отидеш в мол или в магазин ти искат сертификат, защо но това, не е в парламента? Което стана ясно до сега, че няма да се изисква зеления сертификат. Това, което заяви и към момента лидерът на БСП Корнелия Нинова, че по този начин ще се затрудни работата на парламента, ако има такова изискване за зеления сертификат. Сега обяснението, че парламент е със специален статут, може би да, по-различен е статута на парламента, но това не означава, че мерките за сигурност, разписани с заповед на министъра, не важат за нас. Сега там конкретният повод е новата политическа формация Възраждане, която е много против това нещо, но в крайна сметка, ако има решение на парламента, всъщност вчера е обсъждан на председателски съвет, но не е взето решение. Днес ще бъде обсъждано в парламента и ако мнозинството подкрепи идеята да се ползва зеления сертификат за участие в парламента, в крайна сметка всички трябва да приемем това решение. И на нас много пъти не са ни харесвали решения в, да речем, 45-ти и 46-ти парламент, когато също бяхме опозиция, но решението си е решение и то се изпълнява.
Няма ли обаче тази крачка, задължителен зелен сертификат в парламента, да бъде като модел за всички работодатели оттам насетне, които ще кажат достъп до работа, зелен сертификат? Това няма ли да бъде стъпка към задължителен такъв за всичко социално? Не, ние не сме за задължителен сертификат. Въпрос на избор е, защото може някои от народните представители наистина да имат медицински основания да не бъдат вакцинирани. Но те могат да получат от съответният лекар обяснение защо и да се правят PCR тестове, които доказват, че те не са приносители на COVID. Да. И това важи и за цялата страна. Истината е, че България и няколко източноевропейски държави сме под 50% вакцинирани. И това смущава Европейския съюз от гледна точка на, така, на последиците за икономиката, последиците за здравето на гражданите. Да, вълната отшумява, но нямаме гаранции дали няма да има нова. Пак казвам, ние сме против задължителното вакциниране, ние сме за една много сериозна разяснителна кампания и за съвест във всеки един български гражданин. Господин Христов, от това, което виждате до момента, как вървят преговорите, евентуалното подписване на коалиционното споразумение, какъв живот давате на това правителство? Ами, не мога да гадая, но няма да е лесно, няма да им е лесно. Напасването ще видим в рамките на няколко месеца дали ще се случи, дали политиките, дали програмите, които ще изпълняват, могат да бъдат съвместими. Няма да се изкара целият мандат, според мен, 47-ят парламент и няма да може да се изпълни целият 4-годишна мандат на правителството. Но вижте, сега ние хвърляме фокус върху това каква е формата на коалиционното споразумение. Говориме за най-важното нещо от утре, стартираме съдебната реформа, а не казваме нищо за доходите на гражданите, за инфлацията, за цените на електроенергията и на газа, които убиват икономиката. Значи злободневните теми трябва да бъдат сложени на първо место и след това другите, които са по-екзистенциални и по-далечен хоризонт. Благодарим ви много за този разговор. Председателят на СДС Румен Христов в студиото на България сутрин.